начало, намираме се в новото ни заведение. Виждате мъничко, няма да показвам всичко, защото в момента чистим, скоро ще го отворим. Съответно, решихме да започнем да влогваме. Нова година, ново начало, ново заведение, нов влог. И така на мен много ми липсва да си говоря с вас. Не, няма да показваме нищо. Аз дойдох само да го видя Иво и да разгледам как е станал. Уникално е интериорният дизайнер, разбира се, е Нели. Освен, че днеска подреждаме всичко и миеме, правим и пробите с ето този господин, леко дистанционно. Господин шеф Бойковски in the house. Хайде, Галче, да кажеш ти здрасти. Това е. Mothers of the Year. И Галчето е топ. Без нея не можех да се оправя днес и вчера, защото Иво си оставил колата в сервис. И така, ето къде се намираме, по щат Хелзинки, любимото ни местенце в София. Много е уютничко. Искам само да ви покажа и маникюра ми. За първи път си слагам нещо като лак желе. Вижте, той прозира, хора, погледнете. Виждате, че е прозрачен. Мега странно, ама много ми харесва. Любимото ни място. Ние правим и крайче. Но бихте. Само червено вино по една чаша на ден. Да, супер ето. Изходителна чаша. Доволни сме. Пием различно червено вино, на нея не ѝ хареса моето. Било кисело, било рехаво, било прозрачно. И нещо, което да сложа в скоба, което не съм ви споделила тук в YouTube, повече в Instagram съм говорила на тази тема. Освен, че ние сме бескита, си имаме и агенция заедно, продуцираме съдържание, правим всичко. От TikTok видеа до TV реклама за различни клиенти, така че не сме заедно само защото да си лафим и работим, и планираме, и имейли пишем. И също така очаквайте два много интересни проекта с госпожа Карамански пепец. Че госпожа Галина ще се включи. Ферейра. По-рано бях на маникюр, но се оказа, че днес могат да ме вземат и за педикюр, така че след като си изчупих половината нокът, като бях на спа, реших, че е добре да ги оправя, защото повярвайте ми, дори през зимата страшно много се дразна да погледна надолу, докато се скъпя да видя, че краката ми не са в изряден вид. Но разликата ще бъде, че на кръчетата ще сложим лак, който е просто по-плътен, но ще бъде по-надолу подобен като Мила. Много ми харесва това желе, и си го сложила пак. Така. Така, смея да твърда, че ми се получи доста добре сосчето. Това е крем, който вие сте пробвали, може би, ако сте хапвали еклери. Това е моят любим сладкарски крем и един от най-базовите. Натискам лайма да му пусне сокът. Ето ги палачинките в чинията изглеждат бруталистично. Онзи ден ми се отчупи нещо от зъба и според мен имам кариес, вече си поставям сама диагнози, нали, докторе? Точно така, вече сама диагноза. Въпросът е дали дойдох заради зъба или просто да ме успокоиш и да ми кажеш на 22-ри ще оцелееш, ще оживееш. Айде, петък ли сме? Искам да знам. Кой си е взел учебниците, искам да знам? А ти? Взели си учебниците? А ти? Взели си учебниците? Няма. Няма. А какво има? Бели. Я да видим какво става тук? Да. Най-после. И мама също е шефа. А баба ви е направила бюро с две столчета да си пишете домашните отзад. Аз мога да съм готова. Мислих другия влог да ви покажа как изглежда заведението, обаче го видяхте сега. Айде, малко само вече. Айде, вкарай вътре памука. Кой ти стой са мечето, мамо? Кой? Бати ли? Бати? Прибирай сега целия памук. Петък вечер, бебенцето спи. Всички сме си вкъщи, мама и баба са ни на гости. И те вече заспиват. Децата рисуват. Аз ще гледам филм или сериал. Минавам през странен период. Не се чувствам много себе си напоследък. И хората.
Не съм сигурна доколко мога да ви го пресъздам едно към едно, но нещо от сорта на, че всъщност когато не се чувстваш себе си, това понякога е хубаво, защото за да можем да изградим нова версия на себе си, която е по-добра, трябва да кажем чао на старите ни версии. Ако няма развитие до края на живота ни, въобще какъв е смисъла на това да учим, да растем и да изживяваме някакви трудности, хубави моменти, все пак всичко това ни изгражда като личности и съответно би следвало да ни променя до някаква степен. Тук след Нова година нещо съм изпаднала в някаква меланхолия, както я наричам аз, близнашката ми меланхолия. Не се случва често, но като се случи, няма какво да ме извади от нея, освен аз сама да си се извади от нея, така си издърпам като зайка. Но е процес и ще си говорим на тази тема повече, защото сега се връщам към децата. Сиенчето, която пробва различни видове танци, в крайна сметка реши, че класическия балет е за нея. Съответно тръгва на класически балет. Голяма всъщност. Всеки петък, ти казвам, утре е събота, децата са вкъщи, ще се наспим, ще закусим като семейство, една идилия, една романтика. И какво? Вече 9:40, искам да се... Просто искам да изчезна. Кажи манджата, която си направила. Не е моя. Добре, бе. Това ще ядат децата. Филийки, тук си сложим. Това е хора с 4 деца, няма как да е много picture perfect. Който ви го показва в Инстаграм, ви лъжи. Най-ми е любимо колко време седя по нощница и не мога да се преоблека, но закуската е готова. Айде, деца! Айде, ядете. Не! Как не? Няма не. Свича, айде да си хапнем ние, маменце. Имаме да напазаруваме на децата, колкото и странно да е, постоянно нещо им липсва. Я за училище, я за някоя активност. Вънка е снежна приказка. Трябваше да ви снимам горе в Драгалевци, какво е. Много е яко всичко. Майчето вчера се е погрижила за чистотата, защото в заведението лъщи. Вече осветихме заведението. Ето, двете дами седат тук с попа, съобщото и освещаваха до сега заведението, докато ние си изпълнявахме първите поръчки. Истинско освещаване. Без питка, ако няма питка, не е освещаване. Супера вода. И червено вино. И бомбони. Който ме следи от много години, познава това лице. Ние не сме мръднали. Моето лице не сме мръднали. Тихо. Не сме мръднали. Искам да покажа прекрасния ми подарък за сватбата. Леля, замръзвам за сватбата. Преси, за жалост, не можа да присъства. Няма да ви кажа защо. Скоро ще разберете. Имам най-хубавия подарък. Нормалните хора почиват в неделя, обаче ние не почиваме. Ние имаме да снимаме. Не ли бе? Красиво куче. Трябва да го запознаем с нашите. Айде запознаем. Значи кажи здрасти, бе. Ние изглеждаме много трагични в неделя, измъчени. Достатъчно джензи ли съм за вас? Е така, вече съм достатъчно Майки джензи. Джензи. Майки Джензи. И милениал помощници. И не, Алфа Джен Z. Днес използваме дома ми за офис, защото съм вкъщи с децата, Сиенчето лежи на дивана и там в края бебенцето спи. И тук сме част от екипа, подготвяме се за няколко големи презентации, така че момичета бяха така мили да дойдат. Какво се случва, когато децата са си вкъщи? И общо взето тотално се променя програмата ни. Беатрисчето, слава богу, мисля, че я пооправих. Надявам се, за да може да тръгне на градина до няколко дни. Сиенчето е добре, утре на училище. Днес идва с мен по срещи, имаме да правим концепции за много интересен клиент. А след това ще я водя на балет, а София отива на хип-хоп.
се какво да правя с тази коса. Дали да я подстрижа пак или да я пускам дълга. Въпросът е, че в момента една такава дължина, която много ме дразни. Дай сега една голяма уста. И с Беатрис сме в болницата. Наложи се да я хоспитализират, защото имаше проблем с дишането. Няма пневмония. За първи път ми се случват такива неща с мое дете. Знаете, че съм многодетна майка, съответно очаквах да знам повечето неща. Винаги има какво ново да научиш. И така, по-добре е Беатрис, затова успявам и да си хвана камерата. Днес имам имен ден, между другото. Бях тотално забравила, когато се събудих. Взех си един душ, преоблякох с някаква фанел, която си взех от Зара миналата седмица за 10 лева и някакво клинче черно. И изведнъж виждам нещо червено пред вратата. Богдана и Галина се появяват с един огромен букет с червени рози, с най-любимите ми неща от хлебар, с обесено лате и така ме зарадваха. Сигурна съм, че си мислите, че е координирано, повярвайте ми, не. Просто аз не си купувам такива дрехи никога и затова си викам, това е идеално за болницата, нещо, което въобще не ми трябва. Какво искаш да правим? Мога да повярвам, мамо, че преди 10 години за първи път съм забременяла. Кога ме да 10 години? Let your life become living poetry. You were born with. Тя вижте кой ме посети. Кой ми е дошъл на гости? Момиченцата ми. Матия, ти правиш ли дали? Казаха, че си бил най-доброто дете на света. Ти също. Ден 4. Домашно приготвена храна от моя мъж. Честно казано, на всичко, което съм си поръчвала тия дни, това е най-вкусната храна. Мама. Кажи, бебе. Мама. Тата ти донесе вкусна храничка ли, мамо? Порасна да полват хора. Пети в болницата или пета нощувка. Днес излязох за малко, затова съм гримирана, изкъпана. Въобще тук като си взимам душ имам чувство, че въобще не съм чиста след това. Трябва да се прибереш къщи така хубаво да си изкафеш. Ще ми екстрахират, както казва моят доктор, едно зъбче, което е лекувано преди 10 години. Дори имам влог тук. Годината започва ударно. В болницата с Беатрис. Зъби се вадят. Какви ли не неща имам да свърша. Важното е, че Беатрис е здрава. Това е най-важното. Другите дечица също. Честно казано, малко ме е страх. Никак не искам да ми вадят зъба. Направо ми звучи ужасно, обаче в същия момент нямам търпение, защото усещам, че има нещо нередно. Не ме боли, просто го усещам като да не трябва да е там. Много е странно. Ей! Чува ли? Не отивам да разхождам през часове. Вчера. Малки сладки пъсите. Прекрасно е. Мога да ти... Това е ферма, искам да ти кажа кое какво. Добре дошли ли бе, миличка? Мама и бебе, не съм ви виждала много време, за мен не съм ви виждала, миличкото. За мен не съм виждала от едно 5 години. Айде сега да видим новия танц. Стискате ми палци. Просто не знам. А това е зъб, който лекувам. Просто много внимавайте къде ходите на зъболекар. Това е зъб, правя преди много години, кария, след това имах проблем с него, лекуване и 10 години по-късно се обажда и трябва да се махне. Операцията мина за сега успешно. Много малко съм се подула, нищо драстично. Вчера ме заболя бая, когато ме е пуснал пойката, но за около час. След това болката стихна, пила съм едно болко успокояващо. Имам шевове на непцето, ще ви разкажа повече, но искам да ви покажа какво ще закусвам, защото трябва да съм креативна сега.
Ето какво ще ям. Яйце с рикота, което е студено вече, разбира се. И авокадо намачкано само с малко сол. И много малко лимон съм сложила. Никакви други поправки. Прочетах, че не е добре да ям лято в момента. Така че отивам след малко на снимка, която трябва да видят докторите. И така, виждате, много малко съм се подула. Чак не мога да повярвам.